Ами въпросът е... Какво мечтаеш? Какво мечтаеш, да. За по-добра държава. Хубаво е за такъв прик с ганджа. Да няма цигани в България и да съм много богат. И моята мечта е да съм с него. Моите са две. Да съм с нея и да снимам филм. Ще са лички. Мечтая си значи да имам куче, мини купър. Къща. Къща? А не, чакай. И една жабка специално за... Немска овчарка, мини купър. И общо взето за това си мечтаме. За какво да си мечтаме? Ние сме скромни хора. Мисля си да имам готина къща в Щатите. Лено хубава работа. Семейство. Да, семейство. Здраве. Аз мечтая както с него за хубав живот, така и хубави приятели, хубаво семейство, хубава работа. Пънк, цици, наркотици. Напълно ноги 23, ама не. Вие за какво мечтаете? Това не е. Ти за какво Мечтая да мечтаеш? срещна Еминем на живо, да говоря с него. Да. Да, и аз Това е моята също огромна смисъл. Ти за какво И да мечтаеш? се запозная с лошия си. Това е. Това ма е осъществимо доста. Да, ама... Какво мечтая? Леле, човек, мечтая за цифрите, много неща, искам предимно обаче любов. Това ми е най-основното нещо, което ме подхранва, така, което ме зарежда и е, да знам, най-силното. Браво, може ли да ти стисна ръката? Това е Да, може супер да се хубаво. прегърнем. Добре. Аз имам някакви мечти, обаче според мен са временни, след съвсем кратко време те ще бъдат съвсем различни. Мечтая за рок звезда. Имам много. Може би главното е това, че искам да имам къщи в няколко страни и да пътувам много. Например, няколко места например, Калифорния, после в Италия, в България и някакъв екзотичен остров. Достатъчно пари, много приятели, чайните неща. Всеки човек. Аз лично си мечтая да мога да ходя по-често на море за повече време. Да, и да има по-дълго лято. Това е много. Да има по-дълго лято, да може да ходим на планина, както си трябва. Да не се караме с нашите любими управляващи и да не се караме помежду си. Забравих моят да канализират марихуаната по земя. Мечтая си да стана малкият принц. Няма да имам нужда от марихуана, защото вместе с космоса. Браво! За мотори, семейство, бъдещето. А семейство на мотор, как ти звучи? Звучи доста леко перверзно. Семейство и за моторници. Аз си мечтая за една голяма моторница. Една моторница, на която мога да има семейство. Да, и да имам семейство на тази моторница. Значи, мечтата ми е да преповторя 11 клас, да се развия, да стана един експерт кошар и да бъда 21. Мечтая да пътувам в целия свят, пеша и да се колело. Не съм така не съм като разни оптимисти и мечтатели, гледам реално на живота. Това, което реално мога да постигне, реално може да се случи, защото има и прекалени оптимисти, които върчат в област и си мислят, това ще постигне. Това ще постигне големи песимисти, които пък гледат черно на живота, но аз съм посредата, аз съм реалист. Успехи и здраве. Супер! Нормално. Айде, здраве. Да стане мъж, да си имаме 3 деца, нали, Влади? Защо беше както казах? Аз искам 4, сори. Влади, каква е твоята мечта? Да ми бъде мъж. Естествено. Да спаспам Андерсен, айде! Мечта. Имаш мечта. Виж, мога да е свързана с колело. Това ли е мечтата? Да, значи Значи, ето мечтата. Вече съм стара за мечти. И може да се осъществена, може да е. Осъществена? Да. Осъществена. Да кажем, професията съм си осъществила. Преподавател в Софийския университет и на чудесни деца. Мечтите са ми много. Моята мечта е да си купа най-къстов мотор. Аз искам да имам, да речем, 20 милиона долара. Да стана рок звезда. Аз искам да изкарам шестица кумата. Да бъда свободен да правя това, което искам, а не някаква работа, дето някой ще ми казва направи това, след това направи това. Съм бъда свободен. Да
живея възраст, която иначе не бих си представил да живея. Купър, а твоята мечта каква е?